Дает ти жертва. 2018 господово лето. И снегът ще се топи. А, типото. Ще течи под голямо езеро. Ветър дува. Малко от десна по тежък непроводен терен. Из вода. Из боровинка, из камени, из дубки. Иду. Како щуплие. Во снега. Може се топи. И вода. Вали. Това е моето прекрасна Македония. Първият национален парк на Македония. Здравейте, здраво. Зелено бели. Чикам да. Ай, боже. Да, ето го зад нас. Дела вамо се горе. А, но ниже по...